Добро утро! Днес ще ви срещна с гостуващия в България доктор Гу Цзинхуа, професор по традиционна китайска медицина. За пулсовата диагностика и резултатите от лечението, което провежда с иглотерапия, ще научите сега. Всъщност в Китай иглотерапията е лечебна методика с история от 5000 години. Уменията на иглотерапевтите са предавани от поколение на поколение, за да се достигне до едно наистина забележително ниво на професионализъм и на лечебен ефект. В медицинските университети в Китай се изучава иглотерапията, защото това е официална част от медицината. В Китай голяма част от болестите се лекуват именно с прилагане на методи и от двата вида медицина и се постигат много добри резултати. С тази иглотерапия, която той провежда с мен, ми помага страшно много, защото тук във врата напипва едни, той си ги знае, това е наука. Точки, болезнени са понякога, като усещам как пробива вътре, като че ли гръмва нещо. Взрив някакъв, който освобождава натрупани, кой знае от кога, нервни такива задръствания в главата ми. И ето, сега се свободно. Това е истината. Тази част за вас ви е странно. Вие смятате, че още като че ли не... Но това за мен е много голямо оздравяване. Това движение, така да си дигна ръка, тя беше така долу. А сега ще се освободи още повече след половин час, примерно. Трябва да я... Има освобождение. Като всъщност проблема е в това, че заради инсулта има задръстване на каналите, така наречените канали, по които протича енергията към цялото тяло, към крайниците. Именно това задръстване, запушване трябва да бъде отстранено. Аз бих искал да благодаря на доктор Георгиева за това, че ме запозна с тия, особено с професор Гу. Процедурата, която мина в рамките на 7 терапии, 7 иглотерапии, аз се чувствам много добре. Значи, при мен беше стрес. Когато, да кажем, загубваш един от най-близките си хора, това, което направих като крачка с китайската медицина е в плюс. След процедурите има коренна промяна, да кажем на 70% се чувствам много по-добре. Моят метод се основава на една 20 годишна и повече дори постоянна клинична практика на базата на традиционната китайска медицина. Аз съм развил вече личен мой метод за лечение и всъщност болестите, с които обикновено съм работил, са сърдечни болести или кожни болести, или бъбреци, или инсулт и други, при които постигам много добри резултати с методите на традиционната иглотерапия. От една година усещах тялото си като са спряли функции. Най-общо казано. Ставах и се движих като робот, имах високо кръвно с пулсова диагностика. Установи буквално за 5 минути всичките тези проблеми, за които ви разказвам. Направих 7 сеанса и в момента се чувствам като в летеж. Сега не мога да кажа, че кръвното ми се нормализирало без хапчета. Нали? Това предполагам, че ще е един процес, който и аз трябва да помогна. Но се чувствам прекрасно. Просто имам чувство, че в мене се събуди цялата жизнена енергия, която беше заспала. 20 дена са минимума, за който може да се каже, че трябва да се изчака, да има лечение, за да се получи някакъв забележителен, добър резултат, сериозен. Очевидно в лечебния процес срещу болестите намират приложение не само методите на съвременната академична медицина, но и древните методи на традиционната китайска медицина, в частност иглотерапията.